Какви са пък тия чак толкова непредвидени разходи за ремонт? Се чудят някои от вас. Здравейте хора, аз съм Поля Христова и един мой стар клиент си правеше сметката, точната сметка, колко ще му струва ремонта на жилището. И ми е направил наистина завидно подробна разбивка. Проблема с разбивките и с точните сметки, когато сте решили да правите ремонт, дори не говоря за основен ремонт, говоря за всякакъв тип ремонти на жилище, е, че все нещо излиза. Нещо, което е непредвидено, нещо, което е неочаквано, нещо, за което ние не сме подготвени. И тогава клиента ми пита: добре, какво толкова може да излезе? Давам ви пресен пример от ремонт, който аз в момента правя на жилище. Ново строителство. Има парно. Аз си смятам, че просто ще сложа едни радиатори. Обаче поръчвам радиаторите, тръгват да ги връзват и се оказва, че долу са прекъснали тръбите. Смачкали са ги буквално. Трябваше да копаем канал през цялата спалня и да сменим целите тръби. Имах друг по-евтин вариант, обаче просто евтиното щеше да ми излезе скъпо. Открих теч, който нямаше как да знам за него, защото беше скрит зад един гардероб. Нали се сещате, че когато ходим по огледи, ние не местим мебелите. Просто нямаше как да го разбера този теч. Другия теч беше от банята, от едни фуги. Той пък беше скрит зад друга мебел. Нито е миришало на мухъл. Нищо. Някой ще каже: тая Поля Христова уж продава имоти, пък гледай, 3 пъти се е прецакала в едно жилище. Случва се непрекъснато. Могат да излязат всякакви неща. Случвало ми се, когато съм правила ремонти, правят шпакловката и в един момент, след няколко дни, шпакловката като изсъхне, всичко става като баница и пада. И тук майсторите ти обясняват защо това нещо се е случило. Каквото и да ти обясняват, фактът е, че шпакловка вече няма и го почваш наново. Всякакви неща могат да се случат. Ето защо. Една рецепта. Предвидели сте си хикс пари за ремонта. Сложете си още 20%, за да спите спокойно. Някой ще каже: то пък голямо спане е спокойно, нали, още пари. По-добре да ги предвидите на входа, отколкото да останете без 1 лев на изхода, защото когато не сте ги предвидили, вероятността да се наложи да зарежете един започнат ремонт, а от това по-лошо няма, е доста голяма. Така че моята калкулация, моя опит е хикс пари, сложете непредвидени разходи, поне 20%. Интересно ми е вашия опит с ремонтите какъв е, на вас какво ви се е налагало да правите и тези 20% при вас колко са били. Може да споделите в коментар под видеото. Чао!